Групата общински съветници от ГЕРБ я призоваваме да подаде оставка и напусне поста на председател на Общински съвет Чирпан. Това би било достойно и би спомогнало за нормализиране на работата на местния парламент. В противен случай, ние ще внесем предложение за предсрочно прекратяване на правомощията на председателя на Общински съвет според разпоредбите на ЗМСМИА и правилника за организация дейността на Общински съвет, неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация.